В това видео ще разгледаме моторите, които се съдържат в комплекта LEGO EVA 3 Mindstorm Education. Имаме два такива мотора, които се наричат голями мотори, и един мотор, който се нарича среден мотор. За да стане задвижването, естествено, трябва да поставим ос в този отвор, при което вече той при своето въртене ще задвижва различните части, които са закачени за него. Голямия мотор, ето тук се намира място, където се поставя уста. Какво трябва да знаем всъщност за устройството на тези мотори? Да започнем с големия мотор. Виждате всъщност, че вътре в мотора имаме серия от зъбни колелета, които участват в задвижването на мотора. Много е важно да знаете всъщност, че тези мотори не са просто механични, т.е. комплект от зъбни колелета, които задвижват вашия робот, а те съдържат платка и електронни елементи. Мотора е също един от видовете сензори във вашия робот. Той може да отчита броя завъртания, броя обороти, които е извършил вашия двигател. Ето виждате, това се намира в ето този участък от двигателя. Виждате още една картинка на устройството на нашите мотори. Ето ви е по-подробна снимка на устройството на така нареченият среден мотор. Виждате, че има електронни елементи и платка. Защо е важно да знаете това устройство на моторите? Не до толкова, че трябва да знаете какви зъбни колелета има вътре, доколкото да сте наясно, че вътре има електронни платки. Всеки мотор може да работи в два варианта. Единият вариант е, когато му подаваме електричен ток, този електричен ток се превръща в механично движение и по този начин превръщаме електрическата в механична енергия. Обратно, ако почнем да въртиме двигателя, тук да си играеме с него или както обичат учениците да хванат от двете страни в червенчето двигателя и да въртат мотора, защото е много интересно как се върти, не знам поради какви причини. Всъщност, тогава нашия мотор работи вече не като двигател, а работи като генератор. Тоест, това, че ние въртиме самия мотор, той произвежда електричен ток. И тъй като няма какво да захрани, електричният ток отива в платката, която ви показах, че съдържа в мотора. На снимката виждате платката на средния мотор, но същата платка има и в голямия мотор. Натрупва се тук електричеството, след което води до изгаряне на някой от тези елементи. По този начин изгаря платката и естествено вашия мотор вече спира да работи. Ще ви го демонстрирам по този начин, като вържа два двигателя със свързващ кабел. Аз ще ви покажа, че когато придавам на единия мотор механична енергия, то тя се превръща в електрическа. И сега не е опасно, защото аз генерирам електрическа енергия, тя преминава през кабела, през проводниците и отива в другия мотор и той работи като двигател. Така че сега в момента, чрез механичната енергия, аз създавам електрическа и ви го доказвам. Виждате, преминава електрическата, минава в другия мотор и той започва да се, благодарение на тази електрическа енергия, която съм генерирал, той започва да се върти. Така че ето това ви е едно доказателство как механичната енергия се превръща в електрическа. Пак казвам, ако нямаш тук кабела и любимата игра на учениците да върта двигателя, и води до това, че тази електрическа енергия, която в момента виждате, че върши работа в другия двигател, няма къде да отиде и тя ще се натрупа тук вътре в електронната платка и по този начин вие ще унищожите вашите двигатели. Така че абсолютно е забранено играта с двигателите. В този случай, както съм вързала кабела, не е фатално, защото аз използвам тази електрическа енергия. Във всякакви останали случаи, ако двигателя не е свързан, играта с него може да доведе до повреда на двигателя. Големите двигатели всъщност ги използваме за задвижване на нашия робот. Те се монтират отдолу на робота и това са краката, двигателите, това са тези части, от които задвижват нашия робот. Средният мотор обикновено се използва, когато ни е необходимо да правим така наречената трета ръка, т.е. да връзваме някакви, с помощта на зъбни колелета, някакви други елементи, които да извършват някакви други движения. Понякога, ако движенията изискват по-голямо усилие, може средният мотор или пък направите много голяма конструкция и тежка, може средният мотор да не е достатъчно мощен, за да може да извърши дадено движение и тогава при конструирането на роботите използваме отново
голям двигател, за да задвижваме третите ръце. Естествено, за да може да правите това, е необходимо да имате повече от два, които влизат в комплекта, повече от два големи двигателя, които влизат в стандартния комплект. Как управляваме двигателите? Двигателите се управляват с няколко блокчета в програмата. Това е програмата, с която управляваме роботите. За да може да го програмираме, ние използваме този набор от блокчета, които са разпределени в различни секции по техните функции, които изпълняват. Задвижването на двигателите е в зелената папчица с инструменти. Ако искам да задвижвам само един голям двигател, използвам този блок. Отгоре мога да избера на кой порт е вързан моят двигател. Мога да избера дали ще го изключвам off, дали ще е включен за постоянно. Това ще се обясни повече при програмирането на on. Дали да го отчитам неговото въртене за време, за секунди. Дали ще отчитам неговото въртене за градуси или ще отчитам неговото въртене за ротация. Една ротация 360 градуса. Обърнете внимание, че въртенето за градуси не означава, че нашия робот ще завива за някакви градуси. Това означава, че нашия робот, една ротация пълна е едно пълно завъртане, 360 градуса. Ако го програмирам за обороти, това означава, че когато му дам един оборот, той ще направи едно пълно завъртане. Това са 360 градуса. Ако го програмирам за градуси, това означава, че той ще прави такова завъртане, колкото градуси от окръжността съм му задал. Значи казахме, че един пълен оборот е 360 градуса. Ако му дам 90, то значи той двигател ще се завърти точно на 90 градуса. Или по-точно двигател ще извърши ротация от 90 градуса. Това е управлението на голямия мотор. Управлението на средния мотор. Отново мога да избирам на кой порт да се включи. Вижда, че по подразбиране те си имат определени позиции, които е хубаво да спазвате. Ще ви улесни по програмирането, за да не сменяте постоянно името на порта. Отново, управлението е абсолютно същото. Това, което имате право да сложите, виждате, това прилича като на скоростомерче. Той ви показва каква е мощността на двигателя, затова тя варира от 0 до 100 и от 0 до минус 100. От 0 до 100 нашия двигател се движи по часовниковата стрелка, се върти, а от 0 до минус 100 се върти обратно на часовниковата стрелка. Естествено, при самата 0 той не се движи, защото това значи, че мощността му е 0. Другото, което виждате в момента, показва колко, зависи на какво е програмирано, в случая за ротация, колко ротации да извърши. Една, ако е за градуси, това показва по този начин, виждате, показва обиколката на кръгчето, колко градуса ще се завърти. И ако е за секунди, виждате, че показва часовниче, показва и колко секунди ще се извършва въртенето. Ако искам да управлявам два двигателя едновременно, имам два блока. Това е първия блок, с който мога да задам колко ми е мощността на двата двигателя, и съответно отново имам бройката, дали е било то обороти, секунди, друго за каквото зависи с какво съм задал от това падащо меню, каква ще е мерната единица, за която ще се движи. При този блок, виждате, това се управлява B и C двигателите, т.е. това е когато имаме вързан сглобен робот, който има два двигателя, значи давам управлението на двата двигателя. В случай, когато се използва този блок, той може да ходи направо робота или да извършва някакви движения в дясно или в ляво, които няма точно определено точно до каква степен ще завие. Тук е въпрос на опит грешка, няма правило, по което може да познаете колко голям ще е завой, който ще извършва или колко голяма ще е параболата, която ще извършва робота, своето движение. Последният блок, с който може да управляват отново двата двигателя, е този блок, който вече мога да задавам конкретни стойности на мощност на единия двигател. Това съответно е двигател B, а този от дясната страна е съответно двигател C. Тоест тук с промяна на мощностите, аз определям с каква мощност се движи всеки един двигател. Това ми дава много по-голям избор как точно да управлявам своя робот. В зависимост от мощността, която съм дала на десния и левия двигател, той ще завива или много рязко, или в някаква по-плавна завой, или в някакъв по-остър завой. Тоест тук ми дава много по-големи възможности да управлявам самата посока на движение на робота. От право
до въртене на едно място. Така че това са основните блокове, с които управлявам своите двигатели. Пак повтарям, голям, те са си нарисувани на картинката, така че да ги разпознавате. Среден и това е два голями двигатела, как се управляват при движението. От тук натам в останалите блокове може да намерите вече двигателите като сензори. Всичките блокове, които може да избирате падащото меню, с което ще говоря при отделните сензори, ето го, ротация на мотора. Тук мога да карам робота да прави нещо, докато се извършват определен брой задвижвания. Това ви казах, че вътре в двигателите, те са поредния сензор, имат сензор, който отчита движението. Така че тук мога да използвам двигателите, мога да ги използвам и като сензор, като ми отчитат брой завъртания на гумите. В случая виждате, че отново мога да избирам дали е за градуси, ротации или за при някаква мощност на двигателя. Така че това са местата навсякъде, знаете, в тези блокове, за които ще говорим друг път. Може да избирате като отпадащото меню, си подберете ротация на мотора. Да знаете, че това е сензор, който всъщност се намира в нашите двигатели. Това са основните неща, които трябва да знаете за голямия и средния двигател във вашия комплект.